Добра среща, приятели! Това е стартът на днешния брой на Изворче. Днес в предаването ще има и песенни, и танцови изпълнения. Нашия съвет към вас е да не пропускате нито едно от тях. Ще бъде много интересно, така че не планувайте никакви други занимания. През следващите 30 минути запазете единствено за Изворче. Сега даваме началото на днешната ни телевизионна среща. С танц от сцената на 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Започваме с ръченица. Как се чувствате в този момент, заобиколена от толкова много деца? Как бих могла? Изключително развълнувана и много щастлива, защото току-що слизаме от сцената и всички деца са емоционално приповдигнати от прекрасното представяне. Доволни ли сте от наградата? Да! Участвахте и в петия национален шампионат по фолклор, спечелихте сребърен медал. Смятате ли, че тези отличия действа стимулиращо на съставите да работят за напред? Разбира се, че е така и аз много благодаря на всички хора и на организатори като вас, които дават възможност по такъв начин тези деца да се изявят, защото те знаят колко много се трудиме в залата и стимула от една такава награда е много голям за тях да продължат да се трудят и да се занимават с танците, които те много харесват. Какво хора въобще изкуството действа на децата? Преди всичко ги обогатява емоционално. Да не отделяме на страна и физическото им развитие, психическото също, защото, както знаете, танца е едно комплексно изкуство. Той развива физика, ум, сърце, душа. Ако нямаме сърце и душа, няма как да танцуваме хубаво. Ако не мислиме, ще бъркаме. Ако нямаме добра физика, няма да можем да се трудим с краката добре. Нали така? Да! Какъв репертуар се явихте тази година? Днес изпълнихме два танца. Единият танц е ръченица, другият танц е северняшки. Децата се забавляваха страшно много, защото сме избрали една много добра подходяща музика за детски танц. Не ги натоварваме с излишни сложни неща, за да могат те да изпълнят максимално добре всички хореографски движения, които сме поставили. Какви са плановете от тук нататък? Ами, много амбициозни. Имаме желание да разширим нашия колектив, все повече деца да се записват при нас. Ще правим нови танци през новия сезон, мислим поне два. Ние имаме още танци, но просто днес показахме само два от тях и ще вървим напред и нагоре. И ще се борим за златния медал, нали? Да!
Аз съм сигурна, че ще спечелите и него. Работете така и ще постигате големите успехи и ви очакват. До нови срещи! Довиждане! След залата на Дъбниче преминаваме към второто изпълнение за днес. То е на Ивяна Бързакова от град Пловдив. През това музикално лято малката певица взе участие в третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Ето една песен от репертуара, с който ще се представи. Продължаваме напред. Сега следва изпълнението на детски танцов състав с хубавото име Обелски лазърки. Съставът е към читалище Просвета в София. Ето как се представи на сцената на Старопланинска събор Балкан Фолк. Thank you.
представите състава? Кога е създаден? Ами, състава той много отдавна е създаден, но аз съм им ръководител някъде от 20 години, доста поколения минаха. Има състав, значи читалището е на 90 години. Старо читалище в квартал Обеля. С къщички, много приятно е там, много хубаво читалище имаме, но няма парички, както навсякъде. Репертуара какъв е? Репертуара ни е абсолютно различен от всички етнографски области. Решихме днес да представим обелски лазърки. Придържала съм се към шопския фолклор. Имате ли затруднения при набирането на децата? Как стоят нещата? Ту на деца не, нямам. Доста отдавна се знае състава, нали? Откакто го водя, винаги имам по две или три групи. Загадката за октомври е свързана с традиционното облекло на българката. Ще видите четири снимки на момичета, облечени в народни носи. Разгледайте ги внимателно. Ето какъв е въпросът. Виждате четири снимки. На кой номер снимка момичето е облечено в родопска носия? Снимка номер 1. Снимка номер 2. Снимка номер 3. Снимка номер 4. Припомнихме ви загадката за месец октомври. Опитайте се да стигнете до верният отговор. Ако успеете, пишете или не се обадете. Запишете се координатите за връзка с нас. Адресът на за отговори е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване и Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. Имаме и крайен срок. Той е до краят на месец октомври. Време е за видеозапознанство. Днес ще ви срещнем и запознаем с децата от детски танцов състав Струмянче. Съставът е от Кюстендил. Това е първото му участие в Изворче.
първи път идваме тук, много ни хареса и надявам се, че и следващата година ще дойдем. Как премина пребиваването ви във Велико Търново днешния ден? Ами супер, ние днеска дойдохме, сега те първо започват разходките. Много е хубаво, много е приятно, така че с удоволствие ще разгледаме всичко. Спиме в Лясковец. Състава, каква е неговата история? Ами състава 15 години вече съществува, аз съм основателя на състава. Имаме много международни награди, участия, последното от които беше Надиграйме, знаете шоуто по БНТ-2. Играли сме в идолнашенската музика, в Орфеева дарба, сега имахме бронзов медал, въобще много успех. Репертуара какъв е? Репертуара ни е много богат, сега показахме от Северняшка област. Иначе имаме танци от нашата област Кюстендилска, имаме шопски танци от всички едноградски области. Защо състава се нарича Струмяче? Защото съществуваше един професионален ансамбъл, държавния ансамбъл Струма в град Кюстендил. Поради различни обстоятелства го развалиха. Аз тогава основах този състав и реших да има някакво продължение този ансамбъл, който беше на професионално ниво. Благодаря ви за това интервю и за участието тук. За нас беше удоволствие да ви видим и да се запознаем с вас. До нови срещи. Довиждане. До нови.